Не можах да си посрещна гостите поради разговора, който водихме с господин Тафров, и моите гости вече заеха местата си тук в студиото. Социологът Елена Дариева и Даниел Стефанов, политолог, хора, на които разчитахме през цялата тази една година, за да нищим, редим този политически пъзел, пък да стъпваме на този динамичен политически терен. Няколко думи, ако искате, за темата Шенген, защото вчера отново видяхме правителството, парламента, от всички парламентарни групи, които подкрепят правителството, и го уточнявам това, защото освен ППДБ, ГЕРБ, СДС, там беше и представител на ДПС Станислав Анастасов, т.е. и ДПС за част от този разговор и процес. Да. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добър ден и на вашите зрители в последния работен ден на тази наистина много интересна и много динамична година. Да се поздравим, защото да, дипломатите, те са малко като банкерите, обичат да има тишина, нещата да се случват като че ли по-спокойно, но както видяхме и предишния ви разговор, така завърши с една оптимистична нотка. Да, това е прогрес. Прогрес е, че в Народното събрание имаме конституционно мнозинство. Прогрес е, че след едни доста така бурни и динамични три години, в които ходихме на поредица предсрочни избори, само да ви припомня, че когато оценяваме случилото се през тая година, е хубаво да си припомним и какво се случи предходните, и че 2021 година три пъти ходихме на избори, през 2022 отново парламентарни, 2023 пак стартирахме с парламентарни избори, но след тази турбуленция вече България има редовно правителство, което удържа фокуса на и външно-политическата линия на страната. И имаме и първо потвърждение. Да, напредък е, минимален е. Без съмнение пълноправното членство в Шенген ще бъде по-добра новина. Но добра новина е влизането по въздух и вода. Добре, господин Стефанов. Да, добра новина, още повече, че правителството имаше сериозна нужда от някакви успехи, за да може все пак да обяснят партиите на избирателите си, защо са в това управление. От друга страна, трябва да си кажем честно, че Шенген, неговия икономически смисъл е по суша, да. Аз като русенец искам да ви кажа, че Шенген по суша е спасителното въже на Северна България, което може в момента да и се даде, защото тя е в огромен опадък в сравнение с останалата част от страната. Тук не говорим само за опашките на Дунав мост, но говорим за това, че практически много от градовете в Северна България са много по-близо до Букурещ, и оттам може много повече инвестиции, много повече туризъм и какво ли още не да дойде, отколкото от София, например. Това е вече наш личен проблем, защото ние нямаме магистрала в Северна България. И докато е построим, единственото временно спасение е този Шенген. Затова новината е добра, но има и няколко лоши новини, които просто не знам как ще се развият, защото наистина, ако нямаме в момента договорка за влизане по суша, това ще бъде проблем, защото това означава още един процес на преговори по Шенген. Нали си даваме сметка? Това означава още едно гласуване в Европейския съвет по тази тема, незнайно кога, незнайно кои ще бъдат правителства в някои държави, така че това е може да се окаже сериозна пречка. Политическото поведение в контекста на този въпрос, който се нищеше и вчера на тази маса, всичко това, което наблюдавахме, видяхме, връщам се на финала на вашия отговор преди малко, госпожа Дариева, за това как вече си имаме редовно правителство. Канализирана ли обаче политическата енергия на това мнозинство в една посока, защото пък в социалните медии, няма да цитирам и визирам конкретни потребители, но пак между партньорите уж във властта валят шегички и закачки, кой какво е направил за Шенген и кой какво не е. И какво за едните било Шенген, пък за другите било друго. Говоря за
говорителите, хайде така да се изразя, на едната и на другата страна? Играта на стъклени перли е много интересна, особено когато се стигне до въпроса, чий е приноса и кой ще... Това ли е голямата ябълка на раздора в момента? Кой ще обере лаврите на успеха. Да, аз също проследих той разговор и дали еднат един партньор в коалицията... И то не идва от лидери или политици, а идва от говорители или... По-скоро идва от периферията и от говорителите, отколкото да. От самите участници лица, в политическия процес. Аз също чух обвиненията, че едва ли не продължаваме промяната, са на път да се заразят от болестта на ГЕРБ, предварително да си приписват успехи и да режат антички преди обекта да бъде завършен напълно. Това е нещо нормално, когато наблюдаваме такава една... игра на надмощие. На вечерието сме на ротацията. Следващата година се очертава да бъде много интересна. Ще стигнем ли? Още от самата... Ще стигнем ли до ротацията? Март месец е все до пак. До ротацията, да, твърде скоро е. Не виждам основания да не стигнем. Важно е как ще стигнем до там, като в приказката с розата и кладенците. И само да кажем, че тук всичко лежи на едно джентълменско споразумение. Да. Всъщност, то се оказа доста стабилно. Стабилно. Истински джентълмени има очевидно се оказва, за сега. Че е доста проблематично. Все повече гласове се чуват в посока на това, че ако имаме разписано едно коалиционно споразумение, което да постави... И от самите политици го чуваме. От самите политици, именно. Което да постави на една така по-ясна основа, механизмът за вземане на решения. Защото вие попитахте в основата на въпроса ви беше дали посоката е една. Да, посоката е една. И главното основание за съществуването на това редовно правителство е неговата геополитическа ориентация, още повече при тази все по-усложняваща се външнополитическа ситуация. Защото в 2023 година, освен войната, която продължава между Русия и Украина, избухна нов военен конфликт и на фона на всичко, което е на тази наистина драматична външнополитическа ситуация, случващото се в България се усеща като нормализация, като успокояване или най-малкото като по-малко драматично, което вече е един успех на фона на цялата външна турбуленция. Та геостратегическите основания за този кабинет са един от факторите, които удържат стабилността и едно от най-солидните обяснения защо то съществува такова каквото е. Защото този политически цикъл започна, ако ви върна в далечната 2020 година на 9 юни с протестите, които искаха промяна в модела на управление на страната. И обикновено един такъв политически цикъл в България трае 4 години. Ние вече сме към финала му. И? Очаквам към финала му да. Вече носи успокоение и това наместване на политическите пластове. Тоест по-скоро успокояване на ситуацията без някакви допълнителни сътресения, тоест до ротацията ще стигнем според вас без болезнено. Смеете да за господин видим, Стефанов, да обаче за тия разправи през ден, които наблюдавахме в края на годината, говоря вътре в самата сглобка, тази прекрасна, красива и благозвучна дума, си говорихме през ден за развода. Ами... между некоалиционните партньори. И в този ред на мисли, да ви кажа честно, аз лично няма да се очудя, ако видя някакво сериозно сътресение и да не стигнем до тази ротация. Аз ще се изненадам, ако има някакви сериозни сътресения. За мен проблемът е малко по-различен. Значи тая коалиция, де-факто коалиция, беше сглобена на базата на няколко елемента. И тези елементи представляват интересите на различните политически партии да участват в такава конструкция. Първият елемент беше правосъдната реформа, през промените в конституцията, антикорупционните закони. Вторият елемент е евентуално влизането в Шенген и подготовка за еврозоната. Третият елемент естествено е войната на Русия в Украина. И още няколко по-малки.
Въпросът е дали ако тази коалиция успее да приключи с този дневен ред до март месец, дали тези причини, които всяка една партия намира да участва в тази коалиция, няма да изчезнат. Това е много важно да видим в следващите месеци, дали тези партии ще намерят, ще намерят нов дневен ред, който да ги крепи заедно. Естествено, част от този дневен ред беше желанието на Бойко Борисов и ГЕРБ да излязат от изолацията. Няма ли да ги крепи точно само единствено геополитическата ориентация? Някъде е изчерпан. Промените в Конституцията малко или много минаха. Нали? Сега ще имаме продължение с борба в Конституционния съд. Ще има някакви закони, които трябва да се променят допълнително като резултат от тези промени. Ако имаме някакво удовлетворящо решение за Шенген, също тази точка може да бъде до някъде затворена. Еврозоната очевидно няма крайното решение да се вземе в следващите 12 месеца. Имаме бюджет. Значи, в голяма степен искам да кажа, че този дневен ред е изработен изчерпан. Вече, изчерпан. И за мен е много важно да видим дали тези партии ще намерят нов дневен ред, в който да видят собствения си интерес да стоят в тая коалиция. Това е любопитно. Наистина, кои са възможните теми и има ли такива за нов дневен ред? Аз не смятам, че тези теми, които и в момента стоят на масата, са изчерпани, че ще намерят своето решение и логичен завършек дори през следващата година. Защото, ако погледнем последната тема, Шенген, ние в момента се надяваме през 2024 да получим дата за пълноправно членство. Тоест перспективата се удължава с поне още година. По отношение на конституционните промени може да се каже, че там това, което беше заложено като цел, до голяма степен е изпълнено. И да, тази тема намира своето разрешение, но смятам, че това разрешение удовлетворява избирателите на политическите партии, които подкрепят кабинета. И още нещо искам да кажа, тъй като ние се занимаваме с изследвания на общественото мнение, изпитаме, минаха 6 месеца от живота на този кабинет, питахме хората, кое оценяват като предимство, като най-голям успех за тези 6 месеца. И трябва да ви кажа, че немалък дял от българите, и то основно от симпатизантите на Продължаваме промяната, Демократична България и на ГЕРБ СДС, оценяват дори това, че кабинета успя да се запази устойчив и да удържи на постоянните атаки и от страна на опозицията, а и на вътрешния огън между партньорите, се оценява като безспорен успех. Така че аз смятам, че дневният ред на кабинета не е изчерпан. До ротация ще се стигне, но преди ротацията имаме още няколко интересни неща, които ще се случат в началото на годината. Първо, в края на февруари, на 24 февруари е конгреса на ДПС, партията, която пък подкрепи ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България по пътя за конституционните реформи. Да видим там, Делян Пеевски, дали ще стане лидер. Така, там трябва да видим какво ще се случи. След което на хоризонта се задават европейските избори, които са на 9 юни. И смятам, че там те отново ще влезат като така един ултимативен вододел, защото ще бъде много важно как ще се представят от една страна партиите от управляващото мнозинство и от друга страна партиите от опозицията. Защото местните избори, които минаха, не доведоха до някакво съществено разместване в електоралните пластове. Добре, ДПС от една страна. От друга страна обаче опозицията, Възраждане. Между другото, депутата Дренчев в ефира ни преди 2 седмици каза: предстоят още такива опити за саботаж на парламентарната работа, защото това правителство трябва да си ходи и да подаде оставка. А ако трябва да завършим разговора ни, господин Стефанов, в тези две посоки, колко значими са те за това да има някакъв такъв отзвук, че да размести политическата сцена? Аз мисля, че има няколко фактора, които
колкото по-активни са, толкова по-всъщност ще спомогна за стабилността на мнозинството. Това е една от една страна. Колкото по-опозицията става толкова агресивна, колкото виждаме на екрана в момента, това подпомага. Това дава още една причина мнозинството да стои заедно. Другият такъв фактор е президента Румен Радев, за който вече има достатъчно движението, да кажем, 3 марта. Слухове, да, че предприема стъпки към формиране на някакъв свой проект. И тук вече за мен е доста интересно, защото ако той реши да играе на европейските избори, това е особен тип стратегия, защото от една страна европейските избори са изглеждат лесни избори, но всъщност не са. Защото първо там бариерата е по-висока, 5,88 е бариерата за прага за получаване на член в Европейски парламент, а не 4%. Има една заблуда, че понеже ниска избирателната активност по-лесно се минава тези проценти, всъщност е точно обратно, защото това, там успяват само партии, които имат добре развити структури. Една такова движение няма да има толкова добри структури. Но от друга страна, там има вече друга политическа платформа. До сега на всички избори евроскептични партии получават така доста голям извоз да разкажат това, което искат своята история за Европа. И ако Румен Радев смята да играе на тези избори, много вероятно всъщност той да се опита да се позиционира в тая част, защото тези партии имат по-голям успех на европейски избори. Ако калкулацията е такава, значи ние ще имаме президентски проект, който ще заеме евроскептична позиция, което също така, според мен, доста ще подпомогне мнозинството. Благодаря ви, господин Стефанов. Финални думи, госпожа Дариева. В края на годината искам да се заредим с оптимизъм. Нека да пожелаем една успешна, благодатна на здраве 2024 година. И оптимистичната новина, която идва от нас, социолозите, е, че това е настроението и на болшинството от българските граждани. От много време насам, в края на годината, когато се прави равносметка, не сме мерили толкова оптимистични нагласи. Наистина? Да, след COVID-пандемията и изолацията в обществото, трябва да ви кажа, че вече тези проблеми се надживяват, излизаме от изолация. Към момента над половината от българските граждани са оптимисти за следващата година. Смятат, че тя ще бъде по-добра за страната ни. А още повече, близо 2/3 са оптимисти в личен план за своето собствено бъдеще. Така че искам да се разделим с усмивка и да си пожелаем наистина една благодатна на здраве година. Дай Боже! Здрава да бъде годината за вас и за вашите близки. Уважаеми